Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 8 юни 2024 година. Ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Как ще свърши войната в Украина? Бившия конгресмен, бивш началник на кабинета на Белия дом Мик Мълвани съветва да се даде на Москва част от Украина и да се прекрати конфликта. Прекарах последните две седмици в разговори с политически и бизнес лидери в Европа и Близкия изток. Почти без изключение, независимо от националността или вероисповеданието, винаги, когато се повдигаше въпроса за Украина, отговорите, които получавах, бяха удивително последователни. Огромното мнозинство смята, че Украина ще отстъпи окончателно част от територията си на Русия. Може би Донецк, Донбас и Южното крайбрежие по Черно море до Крим. Някои смятат, че Русия ще може да превземе цялата страна. Но никой не предполагаше, че Украина ще може напълно и окончателно да изгони руснаците от своята територия. Ако това е вярно и общо приетия най-вероятен изход в Украина би бил разделяне на страната с малък риск от пълна победа на Русия, тогава защо сега не водим истински дискусии за прекратяване на войната? Риска от ескалация все още е много реален. Франция обмисля възможността да изпрати войски на фронта под прикритието на съветници. И Съединените американски щати недвусмислено одобриха използването на западни оръжия срещу ограничени цели в Русия. Подобни действия увеличават риска войната да се разпространи извън настоящите граници. В същото време е трудно да се твърди, че тези стъпки на Франция и САЩ увеличават вероятността за пълна победа на Украина. Запада може и трябва да помогне на Украина да се защити, но нищо друго, освен пълномащабна военна намеса на място, не може да отблъсне руснаците. Ситуацията просто върви към задънена улица. Ако толкова много хора в столиците на толкова много страни мислят така, тогава защо отлагаме нещата? Къде са призивите за прекратяване на огъня или мирните преговори? Кой обсъжда тази тема с Зеленски или Путин? Сега в Украина изглежда избора е между мир, който включва териториални отстъпки на Русия, пълен колапс и постоянно състояние на война или ескалация. От тях първият вариант продължава да изглежда като най-малко лошия. На срещата на върха по сигурността в Сингапур Зеленски не успя да спечели азиатските лидери на своя страна, пише Bloomberg. Само представители от Източен Тимор, Сингапур и Филипините се съгласиха да присъстват на Украинската конференция за мир в Швейцария, докато Китай отказа да участва. А мюсюлманските страни в региона са недоволни, че Запада не обръща повече внимание на страданията на палестинците. Азия от самото начало беше скептична към посещението на украинския лидер, обяснява Деуи Фортуна Ануар, професор в Индонезийската национална агенция за изследвания и иновации. Според нея, някои предимно мюсулмански страни, например Индонезия и Малайзия, смятат, че Запада се интересува повече от украинския конфликт, отколкото от смъртта на десетки хиляди палестинци в ивицата Газа. Освен това, Зеленски късно осъзна, че има нужда от помощ от азиатските страни. Китай е водещата сила в този регион, но не може да се разчита на нейната подкрепа. Обвиненията срещу Пекин за доставки на оръжия за Русия няма да помогнат на Киев да изгради диалог с другите играчи, повечето от които икономически зависят от Китай. В същото време, поради нелегитимността на Зеленски, за която вече се говори и на Запад, ще бъде трудно за страните в конфликта да постигнат мир на международната политическа арена като цяло. Рано или късно Запада ще уволни Зеленски като политик в Украина, за да намали влиянието му върху украинското правителство и върху други основни сектори. Френските медии публикуваха подробности от изявленията на Емануел Макрон за Украина. Ето какви са основните положения в тях. Франция прехвърля изтребители Мираж 2005, модернизирана версия на Украина. Броя на военните не се уточнява. Програмата за обучение на пилоти е стартирала вчера. Военнослужащите ще бъдат готови до края на годината. Обучението ще отнеме 5 до 6 месеца. Пилотите ще преминат това обучение във Франция. В Украина няма да има френски инструктори. Франция
ще подготви и ще обучи 4500 украински войници на своя територия, своеобразна френска бригада. Припомняме, че по-рано Макрон обяви намерението си да изпрати френски инструктори в Украина, но както виждаме, за сега всичко, което той изказва, се отнася до обучението на украинци във Франция и не се говори за изпращането на никакви инструктори. На въпрос дали по принцип е готов да изпрати инструктори в Украина, Макрон отговори: изглежда да, но трябва да си зададем определени въпроси. Това, което трябва да се запитаме, е дали това ще доведе до ескалация. Отговор е не. Обучението на някого в западната зона, която е свободна зона в Украина, не е агресивно спрямо Русия. Но това е фактор за ескалация, ако те станат мишени и бъдат убити. Но защо това само по себе си трябва да бъде фактор за ескалация при положение, че дори сега имаме наши сънародници в Украина, които не са военнослужащи? Каза Макрон. Украинците, за да избегнат мобилизация, се решават на опасно пресичане на Карпатите. Според Times, за тези, които искат да избягат от страната, възможностите са ограничени. Те могат или да се опитат да преплуват река Тиса, чието студени води са убили 33 души от началото на конфликта, или да прекусят Карпатите. Тези обвити в мъгла планини са дом на мечки, рисове, вълци и диви прасета. До началото на месец юни върховете им са покрити със сняг. А на по-ниска надморска височина, с настъпването на топлото време, се появяват кукичета. Жаргонно название на размразяващите се тела на млади хора, загинали по време на прехода през зимата. Украинските власти не са склонни да предоставят данни за броя на хората, избягали от страната, опасявайки се, че това ще подкопае морала на населението. Така че мащаба на такава емиграция е трудно да се оцени. Както припомня изданието, от самото начало на конфликта, на украинските мъже на възраст от 18 до 60 години беше забранено да напускат страната. А наскоро Киев отмени консулските услуги за онези, които остават в чужбина. Преди срещата в Нормандия, Макрон е предложил на Байден в телефонен разговор да изпрати западни инструктори в Украина, но президента на САЩ не го е подкрепил, пише Политико, позовавайки се на свои източници. Байден е изразил опасение, че инструкторите могат да бъдат ликвидирани, което ще доведе до ескалация. Обаждането на Макрон е приключило без резултат. Белия дом смята Макрон за нещо като wild card, но той и Байден имат удивително доверие един към друг. Може би защото съпругите им се разбират добре и споделят общи ценности, понеже са на една и съща възраст, съответно на 71 и на 73 години. Припомняме, че в крайна сметка на срещата не беше обявено решение за изпращане на инструктори, въпреки че някои медии го предполагаха. Въпреки всичко, Макрон обеща бойци и позволи на френските ракети да бъдат изстрелвани по руска територия. Приятели, това бяха новините, които подготвихме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви усмихнат, ползотворен и устремен ден!